Здравейте, аз съм Насио, това е Black Station TV History. Преди да ви разкажа историята на една от най-гангстерските известни хип-хоп групи в Америка, искам да ви съобщя, че правим и специални класации с любопитни факти за всички групи, които се излъчват първоначално само за хората, които ни подкрепят в Patreon. Освен, че ще ни помогнете да продължаваме да правим интересни видеа, след като заплатите абонамент там, ще получавате различни бонуси, свързани с предаванията и събитията ни. Също така ще имате възможността да грамнете монетата Black Station. За първите 10 човека, които ни подкрепят в Patreon, нашите нови партньори от ателие за татуировки Палитра ще подарят по една рекламна тениска, а скоро ще направим и томбола за стандартните и VIP патрони, в която ще подарим ваучер за татуировка на стойност 300 лева. Вижте повече в линковете в описанието. Ако нямате тази възможност да станете наши патрони, абонирайте се тук за нашия канал, защото така също помагате за развитието ни. NWA, съкратено от Nigga Sweet Attitudes, е американска хип-хоп група от Комптън, Калифорния. Те са сред най-ранните и значими популяризатори и противоречиви фигури в поджанра гангста рап. Считани са за една от най-големите и влиятелни групи в историята на хип-хоп музиката. Активно от 1987 до 1991 година групата поражда противоречия с текстовете на песните си, които мнозина смятат за неуважителни спрямо жените, а също така и заради прославянето на наркотиците и престъпността. В определен момент групата е забранена от много американски радиостанции. Независимо от това продават над 10 милиона копия само в САЩ. Позовавайки се на собствения си опит с расизма и прекомерната полицейска агресия, групата прави музика с политическа насоченост. NWA са известни със своята дълбока омраза към полицейската система, нещо, което предизвиква много спорове през годините. В оригиналния състав, създаден в началото на 1987 година, са Arabian Prince, Dr. Dre, Eazy-E и Ice Cube. DJ Yell и MC Ren се присъединяват по-късно същата година. Те издават първия си компилационен албум като група през 1987, наречен NWA and the Posse, който достига 39-то място в класацията топ R&B хип-хоп албуми на списание Billboard. Arabian Prince си тръгва малко след издаването на дебютния студиен албум Straight Outta Compton през 1989-та. Eazy-E, Ice Cube, MC Ren и Dr. Dre след това стават солови платинени артисти през 90-те години. Първият албум на групата бележи началото на нова ера в гангста рапа, тъй като музиката и социалните коментари в текстовете им са революционни в жанра. Вторият им студиен албум Niggas for Life е първият хардкор рап албум, който достига номер 1 в класациите за продажби на Billboard 200. Rolling Stone класира NWA на номер 83 в техния списък на 100 най-велики артисти за всички времена. През 2016 година групата е въведена в залата на славата на рок-н-рола след 3 предишни номинации. Групата NWA е сформирана в Комптън от Eazy-E, който е съосновател на Ruthless Records с Джери Хелър. Eazy-E първоначало търси среща с Стив Яно и макар да получава отказ, Яно е впечатлен от упоритостта на Eazy и му урежда среща с Dr. Dre. В началото групата се състои от Eazy и Dr. Dre. Arabian Prince се присъединява след това, както и Ice Cube, който до тогава прави рап музика в групата CIA. По-късно Dre довежда и DJ Yella, като допреди това двамата са членове на World Class Wrecking Crew, като DJ и продуценти. Ruthless Records издават сингъл им Panic Zone през 1987 година с Macola Records, който по-късно е включен в първи им компилационен албум. NWA, които по това време са все още в етап на развитие, получават признание само за 3 от 11-те песни или по-специално нехарактерния запис Panic Zone, 8 Ball и Dope Man, които бележат първото сътрудничество на Arabian Prince, DJ Yella, Dr. Dre и Ice Cube. Мексиканският рапър Crazy D е съавтор на Panic Zone, която първоначално се казва Hispanic Zone, но заглавието е променено, когато Dr. Dre съветва Crazy D, че думата Hispanic ще попречи на продажбите. В албума е включена и соловата песен на Eazy Boys in the Hood. NWA издават дебютния си студиен албум Straight Outta Compton през 1988 година. Със своето избухване от 3 парчета групата отразява нарастващия социален гняв на градската младеж. Първата песен Straight Outta Compton представя групата. Fuck the Police протестира срещу полицейската жестокост и расовото профилиране, а Gangsta показва мирогледа на младите хора от кварталите. Докато групата бива смятана за основоположник на процъфтяващия поджанр на гангста рапа, NWA нарича музиката си просто реалити рап.
27 години по-късно излиза и филма, посветен на групата със заглавие Straight Outta Compton. Ice Cube, който е копродуцент на филма, коментира: "Ние навлизаме в най-дребните детайли, по-дълбоко от всяка друга статия и документален филм за групата." Доктор Дре и DJ Yella като High Powered Productions композират бита за всяка песен, като Дре понякога и рапира. DOC, Ice Cube и MC Ren написват повечето текстове на групата, включително Fuck the Police, може би най-нашумялата песен на групата, която ги довежда в конфликт с различни правоохранителни органи. Под натиска на християнската организация Фокус върху семейството, Мил Талерих, помощник директор на ФБР, изпраща писмо до Ruthless и тяхната дистрибуторска компания Priority Records, в което съветва рапърите, че, цитирам: "Пропагандирането на насилие и нападения е погрешно и ние в правоприлагащата общност сме несъгласни с подобни действия." Това писмо все още може да се види в залата на славата на рок-н-рола в Кливланд, Охайо. Полицайите отказват да осигурят сигурността на концертите на групата, което нарушава плановете им за турне. Независимо от това обаче, писмото на ФБР само привлича повече внимание към групата. Покритието в медиите компенсира липсата на излъчване на NWA и в крайна сметка албумът им става двойно платинен. Месец след Straight Outta Compton излиза соловия дебютен албум на Eazy-E, Easy Does It. MC Ren е единственият гост рапър в този албум, но зад кулисите цялата продукция е резултат на групови усилия. С музиката се занимавали Доктор Дре и DJ Yella, а текстовете до голяма степен били писани от MC Ren с принос от Ice Cube и The DOC. Албумът е поредният двоен платинен успех за Ruthless. През 1989 година се преиздават на CD-та албумите NWA and the Posse и Straight Outta Compton и се пуска албума на The DOC No One Can Do It Better, който е съвместен с Доктор Дре. Ice Cube напуска групата през декември 1989 година поради спор за авторски права. След като написва почти половината от текстовете на самия албум Straight Outta Compton, той чувства, че не получава справедлив дял от печалбите. Съдебното дело, заведено от Ice Cube срещу менеджера на групата Джери Хелър, е уредено извън съда. Без да губи време, той издава соловия си албум America's Most Wanted през 1990 година, но избягва да споменава бившите си партньори от лейбъла. Въпреки това, заглавното парче от Tip Pito, A 100 Miles and Running на NWA от същата година, включва дис за Ice Cube. Вторият албум на групата излиза през 1991 година под името Niggas for Life. Албумът е смятан за най-добрата продуцентска работа на Доктор Дре и предвещава началото на ерата на G-Funk стила. Музиката в него също така показва явна враждебност към Ice Cube, а в няколко песни се откриват пренебрежителни препратки към него. Този албум е и последният на групата. След Доктор Дре, The DOC напуска Ruthless, за да се присъедини към Death Row Records, след което следва ожесточено съперничество с Eazy-E. Първият сингъл на Доктор Дре за Death Row през 1992 е озаглавен Fuck with Dre Day and Everybody Celebrating, а в клипа има персонаж на име Sleazy E, който тича отчаяно, опитвайки се да получи пари. Следват множество взаимни обиди в парчета и на двамата, като Eazy ругае целият Death Row в повечето си песни. На 26 март 1995 легендарният рапър Eazy умира от спин. Дори дългогодишният приятел на Eazy, MC Ren, изразява неприязън към него през 1994-та, наричайки го Big Head и Wannabe Megastar, и дори предлага NWA да се съберат отново без Eazy. MC Ren по-късно казва, че единствената връзка, която имал с Eazy, е чрез Ruthless Records, където издава няколко албума, които стават златни и платинени. По-късно Доктор Дре, MC Ren и Ice Cube изразяват своите преосмислени чувства към своя стар приятел в няколко парчета и клипове. След като Ice Cube и Доктор Дре се разделят с Ruthless Records, напрежението между тях в крайна сметка изчезва от само себе си. Ice Cube се появява епизодично в видеото на Let Me Ride на Дре през 1993-та, а двамата записват хитовата песен Natural Born Killers за късометражния филм на Snoop Doggy Dogg от 1994 година и саундтрака Murder Was The Case. По-късно Ice Cube се появява в албума на MC Ren. MC Ren се появява в албума на Dre от 1999-та, а останалите трима представители на NWA се събират за Hello в албума на Ice Cube от 2000-та War and Peace Volume 2 и песента Chin Check през 1999-та за саундтрака за филма с участието на Ice Cube Next Friday.
Музикалната сцена на западното крайбрежие и генгста музиката обаче изчезват от светлините на прожекторите след смъртта на Тупак Шакур през 96-та и едва след успешното откритие на Доктор Дре, а именно Eminem и последвалия албум за завръщане на Дре 2001. Жанрът и неговите изпълнители са отново на първите страници. Турнето на звездите Up in Smoke от 2000-та събира голяма част от NWA и Death Row, а по време на пътуването Дре, Ice Cube, MC Ren и го-звездите Snoop Dogg и Eminem започват да записват в мобилно студио. Планират албум за завръщане заедно с DJ Yella, който не присъства на турнето. Въпреки това, албумът така и не става реалност поради натоварени и застъпващи се графици, както и поради трудностите при координирането на 3 отделни звукозаписни лейбъла – Priority, No Limit и Interscope, получаване на правата върху името NWA и одобряване на целия проект за придобиване на изключителни права. Следва издаване на няколко сборни компилации на NWA, а през 2014 Ice Cube се появява в ремикс на MC Ren, като това е първият път, в който дуото работи заедно след събирането на NWA през 2000-та. През 2015 MC Ren и DJ Yella се присъединяват към Ice Cube по време на соловото му участие като част от шоуто BET Experience в Staples Center в Лос-Анджелис, Калифорния. Това е първото представяне на групата без Доктор Дре от 15 години насам. След 27 годишна пауза, групата се събира отново с оцелелите членове Ice Cube, MC Ren, Доктор Дре и DJ Yella, излизайки на фестивална сцена през 2016 година. Това беше от нас, а ако искате да видите и топ 10 факти, които може би не знаете за NWA, абонирайте се в Patreon и освен, че ще ни подкрепите, ще имате достъп до класациите за всички епизоди от тук нататък. Ще може да гледате видеята по-рано от всички останали, да гласувате за тематики на предстоящи епизоди, а за стандартните и VIP патрони ще има освен ваучер за 10% отстъпка в най-големия музикален магазин в България Dynaccord, така и възможност да грамнете монетата на Black Station, която осигурява безплатен достъп до всички наши събития през годината. Също така, на VIP патроните ще раздаваме и мърч, който скоро ще се появи за продажба в нашия сайт. Благодарим, че ни подкрепяте и до скоро!